Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Продължаваме нашия разговор с професор Нако Стефанов. Професоре, в края на първата част завършихме нашия разговор. Вие говорихте за националните предприятия, за новите форми на икономическа дейност, която може да се осъществи и се развива една държава. Нека да го свържим това и с разговора с темата, която исках във втора част да обсъдим. Завръщате се от посещение в Китай. Кажете ни вашите впечатления сега от съвременното състояние на Китай. Все пак друго е с очите на очевидец да разкажете какво е. Ами вижте, този път аз бях в един град Шанян. Шанян, това е североисточен Китай, това е бившият Мукден. Това е един град, който е на времето е столица на така наречената Манчжоу-го. Да. Значи по време на втората война, още от 31 година, японците там фактически създават една марионетна държава, манджурската държава, да. Начало с известният император Хенри Пуи, който е известен, може би, на някои зрители, които са гледали филма Последният император. Това е фактически именно за този Хенри Пуи. Значи, какво ми направи там впечатление в този град? Той е огромен, 6-7 милиона. Красиво. Но всичко ново. Значи, строи се 30-50 етажни сгради. Пътища, на които може да завиди, навярно, не знам кой може да завиди, защото са огромни пътища, всичко ново. И което е много интересно, тези небостъргачи са в зеленина. Всичко около тях е зеленина. Паркове, градини, всичко тях е в зеленина. Как да ви кажа, нарочно си направих труда да посетя магазини там да видя. Аз там участвах в една конференция, но имаше свободно време и отидох да видя магазини. Да. Трябва да ви кажа, че мол там ходих един, то просто аз съм бил в мол в Пекин, още по-богат отколкото в Пекин, с такова впечатление съм, разбирате ли. Стандарта, сега другия вече въпрос е, че една част от населението там е току-що, така да се каже, дошла от село. И то се личи. В този смисъл аз даже казвам така, че материалното им равнище е по-високо, отколкото културно-битовото равнище. Разбирам. Да. Защото хората са все още, разбирам, то се личи. Нали? И по лицето, и насядали, да речем, тия големи сгради, ги гледате 50 етажни, така, натък. Хората си направили в тия градинки, там в парка си направили, примерно да кажем, подстригват се. Нали? Да, играят карти, играят там едни техни игри. Жените там нещо готват, разбирате ли? Тоест, както си били на село хората, така и сега малко така си живеят. На друго място ги гледаш, правят си там някакви песни, хора, не хора, но танци техни, нали, с музика. Поддържа си традиционния дух. А иначе това е също една от бившите столици, тъй като цинската им династия фактически застава начало на Китай. Тя е манджурска династия. Днеска манджурите се превърли в субетност на китайския народ, но на времето те са били един отделен народ, така наречените джурджени, манджури, нали, те имат и други имена и така нататък, народите дзин, така един доста воинствен чергарски народ. Беше много интересна, между другото, конференцията, на която бях поканен, нали, и участвах аз с доклад. Значи, тази конференция беше посветена на 16+1, вече 17+1, тъй като от април месец фактически и Гърция вече стана част от тази инициатива 16+1. Инициативата, може би за вашите зрители не са напълно осведомени, всичките това са бившите соцстрани, плюс югославските републики, значи ГДР естествено не влиза тук, и трите прибалтийски страни. И единствената страна, която не е била бивша социалистическа, в момента е Гърция, и затова стана формат да стана 17+1. Съжаление, трябва да кажем, че там китайците, чуждите докладчици ги подредиха така по важност за тях. Значи, така нареченият keynote speech, нали, такъв. Какъв, кой е произнесе? Значи сърби. Това беше сърби, значи. Сърбия е ключова страна ключов, за да, Китай. Ключов, да, ключова страна тук за нашия говорител е сърбин. Основният говорител сърбин беше. Значи след това беше една от Хърватия, от Босна и Херцеговина, от Чехия и Словакия фактически. Той е словак, но живее в Чехия, там работи в университет. И аз бях последен. Това е показателно. Това е много показателно. Това беше абсолютно показателно, защото китайските докладчици, значи това всички са специалисти по нашите страни, значи там един от тях показа новият път на Куприната, т.е. един пояс, един път проекта. Значи там вече имаше една нова схема, в която България не беше включена. Схемата, значи, започваше пътя от Пирея, фактически,
минава се Македония, Сърбия и нагоре. Трябва да ви кажа, че поне 10 пъти беше споменато името на Македония, докато името на България не беше споменато. И на мен даже ми се наложи така да припомня на публиката. Трябва да кажа, че бяха изследователи от целия Китай, особено имаше от така, водещи научно-изследователски звена на Пекин и на Шанхай. Трябваше така да припомня, че първата страна, че знаете, че 1949 година, 1 октомври е обявено създаването на Китайската народна република, нали, лично от Мао Цзедун, и първата страна, която признава Китай, това е Съветски съюз, ние сме втората страна. Да. И аз това го припомних, казвайки, че тъй като днес няма вече страна, която се нарича Съветски съюз, значи мога да кажа, че ние сме първата страна. Те така леко се засмяха, нали, така това предизвика малко смях, нали, но това е факт. Но това е факт. Тоест, наложи се да припомня някои неща, да кажем, за където, както да речем, припомних, че ние сме една страна, която на времето била Силициевата долина на Сив. Че ние имаме все още потенциал в това отношение, че можем да сътрудничим не само по отношение на такива големи инфраструктурни проекти, но България има потенциал, по който тя може да сътрудничи в високотехнологични проекти. Ние все още го имаме този потенциал. И нанотехнологии имаме тук групи, и биотехнологии, ако щете и софтуер и така нататък. Нещо, с което, между нас казвам, нито един от тези другите страни в 17 плюс 1 не може да се похвали. Да, те са много по-добре икономически от нас, да речем, една Полша, една Чехия, една Словакия, една Словения, една Унгария и така нататък. Казвате, но България има потенциал, а какво ни недостига да се възползваме? Политическа воля, активност? Политическа воля преди всичко. Липсата на политическа воля. Това е за мен основното, което недостига на България. Нямаме политическа воля. Няма е нашата държава, която да застане зад нашите изследователи и чрез използвайки техния потенциал, създавайки съвместни проекти, даже ние да ги нямаме парите, всеки ще бъде заинтересован в такива високотехнологични проекти да участва. Ние нямаме, за съжаление, у нас липсва тая политическа воля. Липсва проектността в развитието на България. Да. Аз трябва да ви кажа, че това, което много силно направи впечатление, това е тази проектност, което там видях. Нали, те говорят за какво ще бъде 300, какво ще бъде 40, какво ще бъде 50-та година. Говорят вече за след 50-та година какво ще бъде. Това е за Китай. Това е за Китай. Под проект, това същото ли е, което на времето у нас се наричаше планова економика, планова което беше сатанизирано като дума? Да, сатанизирано като дума. Но моля ви се, дали ще го наречете стратегия, план, програма, проект? Едно и също. Едно и също е. Ама аз ще говоря за щадите. Това е една страна, която има абсолютно проектно мислене. Там вземете да речем по отношение, да кажем, на енергетиката. А моля ви се, те мислят със 100 години напред. Те вече сега са изчислили, аз по американски данни хващам, те са изчислили колко остава нефт, къде остава най-много нефт, къде скоро ще престанат така да дават нефт, кладенците да дават нефт и така нататък. Къде това го... От тук те си строят политиката, защото ако няма енергия, няма нищо. Газ, нефт, други горивни източници, някакви други източници, така да така. Тоест тази проектност на мисленето има навсякъде. Няма и само у нас, за съжаление. Ние нещо против, нищо повече, ние сме обърнати назад. Ние гледаме назад. Вие помните как нашият любим премиер от време на време почва да говори, значи какво е било в миналото. Да. Ма добре, дайте да говорим какво да бъде сега и в бъдещето. Защото сега сме зле, а миналото, нека да не спорим за това минало повече. Да, всеки нека да си вярва в това минало, така както той го вижда, но нека да не спориме за това минало, за да не се разединяваме. Макар че аз съм уверен в правотата на това минало, защото това минало показа нещо, което ние до сега все още не можем да достигнем. Да, ние в момента, значи, показваме един брутен вътрешен продукт от над 100 милиарда. А казваме, че, значи, последните години на социализма бил 22 милиарда, ама това са били пълноценни. Да, а не счетоводни фокуси. Извинявам се, това са празни пари. Разбирате, това са пари, които, зад които не стои никакви реални активи. Реална продукция не стои. А и вероятно едно е 20 милиарда, които стигат до всички, 100 милиарда, които обаче влизат в ръцете. Да, влизат в ръцете на една малка, много малка част от обществото ни. Ние в момента сме страната на едно от най-големите социални неравенства в света. Не само в Европа, в света ставаме една от страните с най-голямо социално неравенство. А прави ли впечатление, че темата за неравенството почти не се дебатира по обществени медии? У нас не се дебатира нито социално неравенство, нито социална справедливост, нито социална солидарност. А разберете го, едно общество, което няма минимум социална солидарност, то няма живот за него, то няма бъдеще.
и затова не се дебатира. И вие погледнете, може би заради това няма тази проектност, защото те не я виждат самите те. Нашите така наречени политици, управляващите в момента, те нямат проектност. Те не искат да виждат България. Те явно не свързват нито собственото си бъдеще, нито това на децата и на внуците с България. И затова те не се борят за това бъдеще. Разрешете ми да ви върна към Китай отново. Изпитват ли сега икономически трудности? Те подозирам, че говорят за тях, свързани с търговската война, която САЩ правят. Всички виждаме, вероятно нашите зрители четат, за начина, по който американската държава се опитва да стъпче гиганта Huawei. Да. Защото Huawei на практика в последните години почва да надминават по качество айфоните и въобще най-развитите високотехнологични американски даже по технологичност. Разбирате ли, това американство го разглежда като най-страшно, че той по технологичност почва да ги надминава. Да. Макар че трябва да кажем, че има още две компании в Китай, които също високотехнологични. В момента едната, даже ще ви кажа, и гледах даже рекламата, не мога точно да ви кажа имената в момента, но ще си припомня, нали, в момента ми излезаха, така че там има, но естествено там най-големият гигант е Huawei, аз съм бил даже в Huawei. Между другото, той не е държавно предприятие, той е колективно предприятие. Още по... Е също иновативна форма за българската. Абсолютно иновативна, той даже не излиза на фондовия пазар. Тоест там негови акции не се продават на фондовия пазар. Там, значи, трябва да работиш 3 години. Аз специално той е, така да се каже, от човека, който отговаря за тия неща, с него съм разговарял. Нали, там работиш 3 години, за да можеш да купиш акции. За да могат да ти дадат акции. При това ти получаваш акции в случай, че имаш успехи. Те там са на проектни звена. Те там работят по един друг принцип, проектния принцип. Значи дава се проект, ако имаш успех в проекта, значи ти получаваш като премия, като бонус, ти получаваш акции. А пък вече дивидента, който се плаща в акциите, в зависимост, значи, от печалбата, се дели тая печалба, да кажем, на броя, да кажем, на акциите, и от тук се получава дивидент. И в зависимост от успеха, който има проектният тим, значи те си разпределят, вътре си имат коефициенти и се разпределят вече по този коефициент за участието на всеки един участник в проекта, като даже основателя на Huawei, той е бивш военен, значи получава 2% и половина, има 2% и половина само от общия брой на акциите. Така че това е колективно предприятие, типичен пример на колективно предприятието на Huawei, закрито при това. Тоест, закрито в този смисъл, че не се продават акциите. След като Huawei е изключително работещо. Имайте предвид, че при това те сега се отварят, трябва да ви кажа, че те сега се отварят и за външни изследователи по целия свят. Имат специално, са подписали договор с Новосибирския държавен университет, математическия факултет, направо ги взимат деца от студентската скамейка руснаците, тъй като те имат в Новосибирски, имат изключителна математическа школа. Тя е една от големите, заедно с Московската, една от големите математически школи, те са Новосибирск, направо ги взимат при себе си и се готвят за нови пробиви, защото те действително им предстои, да кажем, по отношение на софтуерни продукти, на някои други неща, да правят бързо разработки, защото сега знаете, че са лишени от... Професоре, а къде остана свободния пазар? Нали? Това е основната митология на неолиберализма, че като имаш идея и си най-добрия, няма граници пред тебе. Вижте, това се оказа една такава фикция, каквато са много от фикциите на съвременния капитализъм, нали, който фактически, кога се говореше за свободен пазар? Говореше се за Втората световна война, знаем, че Втората световна война разруши всички страни. Единствената неразрушена страна бяха Съединените американски щати и затова 1946 година щатите имат 46% от брутния продукт на света. И тогава те говориха за свободен пазар, те тогава говориха за свобода на движение на капитали и така нататък и така нататък. Но в момента, в който живота ги притисна, защото те самите си излъгаха, те си сложиха сами капан, защото фактически кой инвестира в Китай? Те инвестираха в Китай. При това те се стояха на позицията, че значи китайците ще работят за нас. То така и беше, защото Китай фактически какво правеше? Продукцията се изнасяше в щатите, той беше основният им пазар. Там се изнасяше продукцията, печалбата от тази продукция, след това какво правеха? Значи печалбата от тази продукция китайците купуваха американски трежерис, американски държавни книжа, ценни книжа, на основата на които те печатаха още долари. И така се въртеше. И се от тук заговориха за Чаймирика, т.е. за Кимерика. Нали, т.е. синтез Китай и Америка, където Китай работи, а щатите потребяват. И има една криза на потреблението, крива на потреблението в щатите и крива, дето се казва, на развитието на производство в Китай и тия криви абсолютно съвпадат. Т.е. тия потребяват и живеят, дето се казва, за сметка на това, да, че печатат долари, а пък тия работят и
печалбата, значи купуват ценни книжа, на базата на купуването на тия ценни книжа, значи повишават възможността на Китай да печата долари. Тоест федералната резервна система, която е частна, тя не е даже държавна. И се получаваше какъв момент? Получаваше се всичко чудесно, но се забрави, че има едни закономерности. Какви са закономерности? Американците ми казаха така, ние ще държиме, значи, финансите и ние ще държиме технологиите. Но се оказва, че има закономерност. Където отива производството, натам отиват и технологиите. А скоро, където отиват производството и технологиите, натам отиват и финансите. И днеска на практика една голяма част, в момента Китай държи една много голяма част от американския дълг, външния дълг на щатите, се държи именно от Китай. И вярно сега тук те говорят, че в момента, нали, китайците почнаха да продават част от външния дълг, намали тази дял, който те държах от американския външен дълг. И те сега казват, че в качество на контратака няма нищо страшно, те няма да могат да подринат долара с това, че ще продават, дето се казва, нали, тая част от външния дълг, който те притежават. Но Китай може да отговори по много различни начини. Според мен най-ефективното, което той може да отговори, това е да засили, той действително засила научно-изследователската си работа. Това, което се нарича научно... нека така да кажем, НИРТ, научно-изследователски развой на дейност. И понеже водим към края, ми се иска още една тема да засегнем. Вие в предварителния разговор казахте, че сегашното управление на Китай много държи за стратегическия си съюз с... Абсолютно. Тоест, това е линия, която няма това да се линия. Да кажа според вас. Ето сега знаете, че предстои среща на Си Цинпин с Путин. Трябва да ви кажа, че още една седмица преди това, аз точно тогава бях, значи, в Китай, значи в китайските вестници се появиха материали за тази среща, където твърдо се говореше, че ето и двете наши страни са против юнитариализма, т.е. еднополярния свят, че ние тук ще създаваме едно стратегическо партньорство с Русия, че това е нашия, така да се каже, гръб. Много лесни, много добри слова, дето се казва, по отношение на Русия. Тоест там се отива с една ясно очертана политика на стратегическо партньорство, да. Дългосрочно стратегическо партньорство с Руската федерация, като един от стълбовете на създаването на устойчивост в света. Определено. И те даже така се заявяват там, значи предварително имаше разговори, във външно министерство излезоха, че именно това стратегическо партньорство между Китай и Руската федерация, това е едно от основния стълб за устойчиво развитие на света. И тук се говори вече за търсене на условия, как да се съединят проектите, един пояс, един път с евразийският проект и така нататък, че освен да кажем ШОС, знаете, Шанхайската организация за сътрудничество, трябва да се търсят и други проекти за съвместно развитие и така нататък. Тоест, тук в това отношение много сериозно, аз за първи път, доколкото следя така достъпната ми китайска преса, има, значи, на английски Global Times, China Daily, Жанмин Жибао го има и на руски, на английски, нали, това са им основните вестници. Фактически това е изразяващи официалната позиция на Китая. Така редовно ги следа и трябва да ви кажа, че за първи път толкова много материали, толкова, дето се казва, позитивна информация за Русия. Предстои това развитие. Да, предстои да видим това развитие. Имаше даже един стратегически форум, който се проведе в Сингапур. На този стратегически форум, значи, там имаше един много сериозен спор между министъра на отбраната на Китай с сега изпълняващият длъжността министър на отбраната на Съединените американски щати, на което той беше абсолютно твърд, той китайският министър на отбраната, който заяви, че на всеки ваша атака ние ще намерим средство да отговорим. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря също.